Tebe koj to se obličaš sos svetlinata kato se zdreha. Josif sne от дървото заедно с Никодим. И като те видя мъртъв гол, не погребан, жално да плаче и нарежда: уви пресладки Исусе, преди малко слънцето като те видя да висиш на кръста, смрак се покри, земята от страх се разклати и църковната завеса се раздра. Но ето сега те виждам, как заради мене доброволно прие смърт, как да те погреба, Боже мой, или със каква плащаница да те обвия, с кои ръце да се докосна до твоето нетлено тяло, или какви песни милосърдне да изпея на твоята смърт. Величая твоите страдания, възпявам и твоето погребе. С възкресението и викам: Господи, слава!